Каква жена, каква камбанария. Давай. Веско, искам да се препотиш 7 пъти преди да почнем епизода. Ти излезе по-висок от мен, ли, бе? Ами, виж сега, чакай, айде не Не, се бе, аз нямам против да си по-висок от мен. против, ама го правиш на приказка. И да му станеш по-слаб от мен. Не, ти като седна на стола и просто стола потъна. Аз все още държа една кота, а твоята кота е минала вече. Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. Не мога и да не ви представя този фантастичен човек до мен. Голям човек, голям българин. Фен на Манчестър Сити, не просто фен, председател на фен клуба Манчестър Сити България. Камен Чолаков, много се радвам да те видя. Здрасти, Бобка. Аз също се радвам да ти гостувам. Знаеш къде се прибирам? Току-що. Сега. Точно кацам и той ме чака на вратата. Вика, давай да записваме. Така е, има няма час половина след това, обаче започва записа. Да, защото си споделихме много приятни усещания. Току-що се прибирам от Мадрид, където гледах един матч. Един по-специален матч. Един особен, един интересен матч. За жалост, Сега обаче, интересен за коя страна е интересен? за бялата страна. Не, тя и за светло-синята беше просто тъжен финал. Край. То от началото даже до края беше тъжно. Реал Мадрид, естествено, Реал Мадрид, Манчестър Сити. На Сантьяго Бернабеу бяхме заедно с една стабилна група фенове на Манчестър Сити, членове на фен клуба. Аз също бях там. Стисках палци за Манчестър Сити, обаче моите палци не бяха достатъчни. Другия път и на краката трябва да стискат палците, за да имаме някакъв успех. Радвам се, че както ти, така и останалата част от групата посетихте този митичен стадион, защото наистина... Сантьяго Бернабеу. Да. Ти ще разкажеш малко повече за атмосферата, особено когато, поне така знам, особено когато затворят самия покрив на стадиона, самата акустика става умопомрачаваща, но както казах, ти ще разкажеш малко повече за това. Ще има влогче, всичко е заснето, документирано, трябва да се монтира и ще се пусне другата седмица. Така, добре, ето. С телефон и раница, небето ми е граница. Да, с телефон и раница, айран и баница, да. Всичко си дойде на място. Всичко си дойде. Аз затова го чакам, между другото, ти един час по на хапни момчето, защото да, когато не ми стигна паелята, бе. Абе, не. Малки порции. Кукурела и паела, какво беше? Естрела, Естрела. Пинахме естрела. Пинахте ли? Моля ти се. Ние пинахме една студена вода, ама какво направиш? Много труден период е в момента. Ние се шегуваме тук, смеем се, но не ти е много души ги. Виждам те, усещам те, познаваме се вече от доста години. Много кофти период за Манчестър Сити. Какво се обърка? Какво става? В последните години това е наистина най-така трудният период. Чак трагичен не бих го определил като такъв, но при всички положения има наслагване на проблеми. Естествено, най-важните такива са контузиите на основни играчи и те са дълготрайни контузии. Сега естествено, че най-така липсващата фигура е носителя на златата топка Родриго Ернандес, който до края на сезона е аут, още от началото на сезона е аут. Също така и застарелият състав на Ман Сити, който според мен, да е лично мнение, не искам да ангажирам никой с него, малко позакъсня Пеп Гвардиола с подмладяването, постепенното такова на играчите и за това и едва ли не на пожар сега зимният трансферен прозорец се взеха 4 играчи. Ако броим и Клаудио Ечевери, който също сега днес е петък, значи да, днес вече се е присъединил към клуба на Ман Сити, така че с него 5 и въпреки това ще има още доста, които трябва да дойдат, съответно и доста от настоящите играчи, които трябва да се разделят с светло-синята фланелка в края на сезона. Лошото е, че тези контузии продължават да растат. Днес на пресконференцията Пеп Гвардиола каза, че се очаква Джон Стоунс да претърпи операция, което означава, че
и той към Мануел Аканджи се присъединява и е доста силно вероятно, пак лично мнение, че вие също да сте наблюдавали последния матч на Джони Стоунс с синята фланелка, точно Сантьяго Бернабел, последния матч, той се контузия в... Не, въобще. Въобще? Предполагам, че ще бъде продаден, не знам дали ще бъде така, но както се казва, август месец може да направим едно видео да видим дали съм познал. Много обичам Джони Стоунс, не ме разберете погрешно, но е изключително чуплив, особено последният, този настоящ сезон. Много мачове пропусна и сега, ако се стигне до такава операция, мисля, че това ще бъде за неговата кариера в Ман Сити ще приключи. Както трябва да казвам, Ману Аканджи също е контузен до края на сезона. Има вероятно да се върнем в края на самия сезон, но то как се казва, да. Мачът е свирен, титлата като е дадена на червено. На червено ще бъде. На червено ще отиде. Така като гледам, излезе един списък, между другото, с футболисти, които ще напускат Манчестър Сити това лято. Ще има обновяване, категорично. То според мен Пеп Гвардиола вече започна. Взима едни млади надъхани футболисти, полека-лека започва да ги пуска. Хусанов, Мармуш, Рейш. Има футболисти. Въпросът ми към тебе обаче е Гвардиола. Какво ще направи този човек, за да изкара Ман Сити от положението в момента? Как ще завърши сезона с високо вдигната глава или евротурнири на Найтик? Чакайте, да не се класираме за евротурнирите. Много рязко сказа, какво има, колко кръга, те дебнат, Тотнъм. Така, Тотнъм. Представяш ли си? Тотнъм дебне. Защо така смееш? Фенкова на Тотнъм са ли приятели, да е така? Аз искам да ми съдействаш да дойде председателя на фен-клуба на Тотнъм. Наистина. Искам да ми съдействаш да ми гостува най-официално, правим покана към фен-клуба. Буквално днес говорих с него, Цецо. Проблема е, че човека живее във Варна. Но ще направя всичко възможно да дойде тук и това ще бъде доста така паметен епизод, защото със сигурност той ще те надговори. Аз искам Цецо да ме надговори. Да. Цецо, най-официално те каня да седнеш в фен сектора тук и да си поговорим за Тотнъм. Аз ще съдействам със сигурност и Цецо определено има какво да каже, така че ще останат всички зрители много доволни. Супер. Дай сега за Гвардиола, какво правим, що се дере и ще оживее до края на сезона. Чакай ти като тръгна да ми задаваш въпроса, какво ще направи Гвардиола, аз мисля, че сигурно е уредил нещо за Турция, за присаждане на коса. Евентуално и мен да ме вземе с него, но да видим сега, да видим. Какво ще направи Пеп Гвардиола? Доста така благопожелатели в кавички се появиха след въпросният матч с нощи, който така злощастно загубихме от Реал Мадрид. С нощи, които... вечер тази седмица. Нищо, ти още си... Ми се сляха, да. Но матча в сряда, за да бъде точно казано. Да си пунктуален. Да. Все пак част от управителния съвет е една учителка по български език и литература, нашия класен ръководител Анелия Донева. Да се свети името й. Точно така. Доста благопожелатели се появиха, които вече предрекоха, че едва ли не, дори и сезона не трябва да изкарва, направо оставка вече да приключва, което и аз така като тебе надигнах вежда, защото само вежда сте останали. И със сигурност няма да се случи това и дори напротив, той пак лично мнение ще си изкара целият договор. Тоест този сезон и следващите, той преподписа за 2 години всъщност, така че как идва, следващите 2 години, 2 сезона ще бъде начало на Ман Сити, като той дори това и го заяви. Аз искам да остана в Ман Сити, искам да направя така, че да вдигна отбора отново на крака. И аз вярвам, че той е точно човека, който може да го направи. Да, няма да бъде лесно естествено, да, ще трябва да претърпят доста промени, както в настоящите играчи, така и с новите, които ще бъдат привлечени. Той е човека, който може най-така бързо да ги имплементира своите идеи, въобще в главите на играчите се случат нещата, но
този списък, за който ти говориш, Бобка, всъщност никак не е къс. Тук става дума за 7-8 играчи и то какви играчи. Все играчи, дети, това има играчи. Кевин Де Бройне, да, и Сила. Значи, и това има играч, Кай Уокър веднага ми изкача в съзнанието, защото човека така... Аз му гледах дебюта за Милан, само ти кажа. В Милано. Така ли? В дербито с Интер. Плю вода. Викам, плюй нагоре. 3 хикса имаш ли? 3 хикса се появи и накрая ледения в последната минута. Един леден душ за жалост. Но така де, да, Кай Уокър. Кай Уокър, Бернардо Силва, Джон Стоун, за който вече говорихме, Нейтан Аке. Едерсон се появи също името. Едерсон, Ковачич, Гюндоган, да ги броя, но... Грилиш. Да, Грилиш също. Доста са. За мое доста голямо очудване Матеуш Нунеш не беше в този списък, но обаче аз си го обяснявам, защото тук става дума за ключови играчи, които ще напуснат Ман Сити. Той не е много ключов. Да, шегуваме се естествено, всеки един от играчите има значение, но въпросът е, тези играчи, никой не може да отрече, че не са се раздавали на максимум във всички тези години, които са прекарали в Ман Сити, естествено. Печелили са какво ли не, доста от тях са още центурионите, т.е. те точки, които са спечелиха единствения домашен квадрупъл, който някой отбор въобще е правил в Англия. Тревал сезона, Фори на Ро от миналата кампания в английската висша лига, така че тези хора ние няма как да забравим или да така махнем с лека ръка да кажем, вече вие сте свободни. Въпросът е, че трябва освежаване и трябва по някакъв начин да се противопоставяш на всички други клубове от Англия, които явно този сезон особено явно ни превъзхождат и в бързината, и в силата, и явно вече, как да кажа, медицинският щаб ни е за апдейтване, хайде, да използваме една супер българска такава думичка, защото много контузии, още повече тези, които влизат, те не са достатъчно възстановени. Нейтан Аке влезе на мястото на Джони Стоунс, той не е достатъчно възстановен. Ерлинг Холанд въобще не стартира, защото... Той изобщо даже не влезе. Да, точно, той въобще не влезе, защото в края на матча с Нюкасъл Юнайтед контузия се държеше за коляното. Всички се надявахме да е нещо леко, но явно не е било достатъчно възстановяването му. И тук искам да кажа друго. Да, вярно е, наистина, този сезон Ман Сити не е онзи Ман Сити, които всички очакваме. И аз лично не виждам кой знае колко като голям проблем. Въпросът е, че самите Ман Сити толкова много си вдигнаха летвата като представяне и игра, че дори един сезон, в който ти не си замесен в борбата за титлата, а си по-скоро в борбата за четворката. Айде тази година, така за следващия сезон най-вероятно и петия в Висшата лига ще играе в Шампионска лига. Въпреки, че днес на обяд излезе жребия за Шампионска лига и така като гледам, малко ме съмнява английски отбор да спечели Шампионска лига тази година. Не ме разберете погрешно, искам английски отбор да спечели Шампионска лига, просто потоците са доста така кофти. Да, тъпо се получава. Но да се довърша само мисълта и след това млъквам да ти изцяло думата. Аз съм те поканил да говориш. Супер, защото къщи мълчи, жената казва млъквай. И аз съм същия, зато и си направих канал да говоря. Да, същото е. И аз съм така. Заповядай, имаш твоите 60 минути. Просто толкова така хейтъри имам в подкаста, който правя Ситикаст, че аз каря гости, всъщност аз си говоря, така че ето сега съм на гости и аз мога да говоря. Идете да хейтите Камен в техния подкаст Ситикаст. Да. Но не много, нали, умерено. Умерено. Нахранете го, но не много, защото той се храни и без да го храните. Дома да се храня. Трябва да се забравим мисълта, естествено. Петия отбор във Висшата лига също играе в Шампионска лига. Аз ти помня мисълта. Така че пожелавам на който да е от английските отбори да спечели Шампионска лига. Борбата сега на Ман Сити този сезон не е за титлата, а е по-скоро за участие в Шампионска лига следващият
следващото издание и естествено продължаване до колкото се може по-напред в FA Cup за купата, защото пък сега трябва да играем срещу Плимут Аргайл. Не мога да кажа, че е лесно преодолим, ако не ми вярвайте, питайте Ливърпул. И ако така се прескочи този опонент, мисля, че така, шансовете ни не са никак малко да спечелим поне FA Cup. Поне, ще кажеш, че представяш си, зрънчо. Да оберем трохите, нали? Едно FA Cup, че не е така. Въпросът е, че изглежда като трагедия, изглежда като много зле представянето въобще на масите този сезон. Да, те не играят, играчите не играят на нужното ниво, каквото е било до сега, но пък... Чак се, мотивация, лагери, групички вътре, заговори се за това. Един футболист много основен, който се сърди на Пеп Гвардиола, появи се такъв слух. Дали това и хора около него нещо не размътиха водата, или просто тези футболисти вече всичко са спечелили и не случайно започва подновяването на този отбор, да дойдат млади нахъсани, които искат да печелят Висша лига, не са печели поредни 4, искат Шампионска лига. Мотивацията... По-скоро ще заложа на това последното, което е, че реално погледнато доста от играчите, те са печели всичко и то по няколко пъти, айде без Шампионска лига, защото е все още една. И... там Челси в Португалия, доколкото помня нещо. Не помня, и аз помня. Беше тъжна вечер в Португалия тогава за тези, които бяхме, но какво да направим сега, случва се. Но основното е това, че сякаш дори Пеп Гвардиола, същия този Пеп Гвардиола, казвам не случайно дори, който успя да мотивира играчите си през всички тези сезони, всички тези 4 поред пъти да станем шампион, нещо, което не случайно никога не се е случило в цялата история на английската Висша лига. Той успя, обаче сега вече явно не може да въздейства чак толкова по такъв начин на играчите и всички тези, които ти реално всяка една среща ти не можеш да използваш някой от футболистите си, дори няколко от футболистите си. По време имаше 11 контузини. Сега, колкото и да не влияе пряко, нали, знаем, че той се разведе с жена си след 30 години. Нали, малко или много и това е оказало влияние със сигурност, но съвкупност от всички тези неща, нека не забравяме тези прословути 115 обвинения, които висят. Все още не е като дамоклев меч, висят над главата на Манчестър Сити. Но... Аз съм поканил Шекспир тук. Да, но те не са 115, те са 129, така че... Те растат, те до края ще растат 160. Възможно е, но... Съсипаха името на първата ни бира. Това е втората, така че ще я показваш ли? Няма да има продуктово позициониране. Ето една специална бира, която ми подариха от фен-клуба на Манчестър Сити. 4 поред. Ти не я спечели, как те подариха? Кои сте те подарят? Ти май спечели на Аз не печеля нищо, всичко ми е даром дадено, е така. Викат, взимай, влачи и самаха и да няма. Това е последният подарък, който получава фен-клуба на Манчестър Сити. Беше аварията, аз приключих от тук насетне. Нито матч ще видя, нито нищо ще седя тук. Жена ми щастлива, пестя пари и Бранко до и 2 години. И Бранко щастлив, до 2 години къща в Мадейра ще взема. Минимум. До Роналдо ще сме съседи. Май само Мадейра ще вземеш, но пак не е малко. Да, не е малко, не къде бе? Дай да се върнем към темата Манчестър Сити, защото много са. Мадейра, отидахме къде такова Роналдо. Кога ще спре пропадането? Как го виждаш? Не са добри изгледите този кръг. Точно така, защото в неделя домакинстваме на Ливърпул, евентуалният бъдещ шампион на Англия за този сезон, защото предината им е доста сериозна, въпреки че направиха едно равенство доста сериозно 2-2 срещу Астън Вила и въпреки това водят доста точки пред Арсенал. Най-вероятно ще загубим в неделя или поне няма да спечелим, хайде. Сега не, че съм отписал Ман Сити, тяхната боеспособност, но с всички тези проблеми, още повече с отпадането от Реал Мадрид и морала е паднал, така че от ноември месец някъде е паднал морала на отбора. Някъде няма дигане, а сега на Бернабеу
Сега да ти кажа, нещата изглеждаха много плашещо. В един момент, като напънаха тия белите, с белите екипи. С белите екипи. Момчетата с белите екипи, като напънаха още от самото начало. На черното не можеш да кажеш бяло, съгласен не съм. можеш. Така че мисля, че и вътре в самия отбор в момента, не знам дали си вярва, че могат да направят нещо срещу Ливърпул. Египетския крал срещу египетския принц. Ще видим дуела. Единия гол и асистенция всеки кръг, братче. Аз го имам в фентазито, но Келф е когато всички го имат, всички имаме капитан. Мармуш добра заявка направи, предния кръг в Висшата лига. И сега да видим дали ще продължи. Но аз също тук клоня към тебе, към твоето мнение. Ще даваме някакви прогнози с точен резултат или да... Дай да пробваме, ама... Да по 2 на 2 ли ще кажеш? Усещам те, че 2 на 2. Един на един ще кажа, хайде. Аз ще кажа 2 на 2. Добре, хайде, кажи 2 на 2, твой кон да е мъжки, няма да е равен резултата, ама 1 на 1 и 2 на 2. 1 на 1, 2 на 2 и накрая 5 на 0 и всичко приключва. Има доста голяма част от нашите фени, които ще бъдат на Etihad Stadium, така че нека не ги разочароваме, ако ще е равен резултата, то поне да е 2 на 2, 3 на 3, 4 на 4. 7 на 7. Миро ще ходи ли? Не, затова ще победим, така че аз дори мога да кажа 3 на 2, за да може да бъде по-интересно. Ти съвсем вече тук. Ма чакай малко сега, аз съм доизказал да стане още по-интересна борбата за първото място, разбираш ли? Защото дори да загубят тези точки 3, Ливърпул евентуално, Арсенал може да се доближи до тях, въпреки че там има едно лондонско дерби, те играят с West Ham United, така че... Те имат една серия Арсенал с дербита, аз понеже гледам програмата за напред в Лондон, какво ще стане. Случайно погледнах, аз погледнах, защото така интересуваме. Има доста лондонски дербита през март, така че после и Челси ще има и матч също домакинство в Лондон към средата на март. Ще бъде интересно, но хубаво е, аз съм казал в началото на сезона, бях така прогнозирал, че може би 4 in a row enough, 5 in a row вече байгън ще дойде. Та там леко прехвърлих топката към Артета. Ти си гледал, сигурен съм, че си гледал, но ако ти да не си го гледал, другите са гледали. Прехвърлих топката към Арсенал този сезон, крайно време е. Така че Ливърпул трябва да почнат някъде да издишат. Не може наистина целият сезон да държат толкова високи обороти. Те и в Шампионска лига сега ще имат много кофти съперник, защото трябва да кажем там ПСЖ, който влезе в убийствена форма в момента, в много важен момент. Така че ще им е много трудно на Ливърпул да задържат това темпо. Слот вдигна летвата, сега трябва да я задържи, но това не е лесна работа. Ако питаш мен, дори ПСЖ е скрития фаворит за спечелването на Шампионска лига, колкото и така да звучи. Сега, много екзотично. Много екзотично, дори еротично за някои, но... Но да кажем, чакай сега, ти беше лично във Франция, на кой стадион? Парк де Пренс. Така, че подочух там, че ни стадиони един, пък друг на 20 км. Викам колко... Стад де Франс и Парк де Пренс. Парк де Пренс, добре, нали са стадиони? Стигнали сте. Добре, в Париж ли са? В Париж си бил. Господин Камен е резервирал хотел до един стадион, различен от този на ПСЖ. Та са били път бая. Важно, че са били... 20 км, не е да кажеш. За едно сме вървали пеша. Под час беше с метрото, така че всичко е наред. Между другото се оказа по-добрия вариант да сме там, отколкото до Парк де Пренс. Аз съм убеден, че е било така. Всички, които са били там, нека да потвърдят, защото... В коментарите ще потвърдят всички. Веднага хейтъра, страшна работа. Вярваш ли, това беше първото, което Миро ми каза? Дали? Ти знаеш какво стана? Господин Камен... При положение, че двамата с него запазвахме тогава. Да, той запази в Монако, защото предния ден бяхме на... Запази от друг град? Не. Чакай. Чакай. Той е друга държава, даже то Монако се е княжество. Бяхме... Спокой се да разкажа, бе. Извинявай, ма. Бяхме във вторник на Монако Астън Вила и на следващия ден в сряда с вътрешен полет отидохме да гледаме ПСЖ Ман Сити.
И там на Парк де Пренс, на правилния стадион, Да. станахме свидетели на, мисля, че беше 8-та среща, в която пълен обрат за Ман Сити или поне от 2 гола и повече не изравняват. От 2-0 на полувреме, по-скоро 0-2, завърши 4-2 и сме да твърдя, че ПСЖ имат доста боеспособен отбор и Луис Енрике е направил така първо доста добрата селекция. Махнаха се звездите и започна да става един отбор. Да. Така че колкото и странно да звучи, да, ПСЖ е скритият фаворит. Не ме разберете погрешно. Лично аз мисля, че тази година Барселона може да спечели Шампионската лига, поне така си мисля, защото има доста така добри игри и без всичко е възможно. Значи аз почнах с нека английски отбор да спечели Шампионска лига, минах през ПСЖ, скрит фаворит и накрая Барселона. На Барса, това е. Кажи още един отбор да са посигурни. Ще останаха 16, кажи 4 да сме, една четвърт да сме шанса да е 25%. Да не познаеш. Аз казах какво желая сърцето и какво разума. Моето сърце и разум и всичко отпадна урен срещу ПСВ, така че няма какво да говорим. Но маят. Леле направо, аз по същото време нали, бях на Бернабео, той идват известия, мача свърши там, нали, заметнахме го, чек и почвам да следя какво се случва в Нидерландия. Те влязаха в продължение, нали? В продължение. Влезе Перишич на 200 години, взе, че и двата мача ни предушини. И оттам насетне 3-1, аре Гергино, чао. И се прибрахме в Торино и това остана. И Мота, сега кой ще гони? Четворка ще гони. Кой ще фани? Друг въпрос. Много тъжно. Опашката на четворката. Да. Между другото имаше доста от българския фен клуб на Ювентус на самия стадион. Имаше, имаше. За жалост, те както нашите фенове станаха свидетели на загуба. И двата мача 1-3. И двата мача 3-1 по-скоро, защото домакините биха. Което Бобка показва, че няма изобщо случайни отбори, които са стигнали до сега в Шампионска лига или въобще това издание на Шампионска лига нямаше случайни отбори или поне тези, които достигнаха до плейофната фаза. Брест само от това 10-0, дето се получи срещу ПСЖ, може би малко предобри нещата, защото като гледах сега теб, като почнаха по едно време 3, 4, 5, 6, 7, аз телефона ме свърши батерията само от известията на този матч. Зареждай ги тези телефони. Аз нося и външна батерия. Моля те, аз хора с... Ти да видиш на стадиона как влизам. Влизам тук, държа брошки, телефони и те 3 пъти ме проверяха на... Даже не знам как те пускат да стадиона. Не ме пускат, аз прескачам. На Бел гледаш, така, съм се фанал, устрани са катеря. То Перес па строил, викам, слези малко надолу. Татко Флоу. Кое за малко? Има пари между другото. Дига сгради, има дига сгради. Бе, няма да правим DMS Татко Флоу. Толкова скъп феншоп на Реал Мадрид. Аз за първи път влизам в толкова скъп феншоп. Често ти казвам. Колко струва една фанелка, разкажи сега. 180 евро. Моля? 180 евро екип на Реал Мадрид. 25 евро шал. Аз никъде не съм плащал 25 евро за шал. Пич. Моля се. То Мбапе е хубаво. Дойде безплатно Мбапе. Ни няма да го избиваме, бе хора. Няма да избият от феновете. Без пари дойде. Аре, плащ му заплата, ама. Аре, моля се. Това е много сериозна сума. Значи, фланелките на Сити бяха по 80 паунда в феншопа, което пак е доста. Не сравняваме тук с нашия стандарт. Пак е доста, ама 180 евро. 180 евро, моля се. Аз по едно време нали викам, Мара ще взема нещо на Мбапе след матча, такова. Те ще взема, моля се. Взема една снимка, пак не е малко. Тя не е малко, 15 евро. Ние си дадахме прогнозите за матча с Ливърпул, обсъдихме Шампионска лига, титла, феншопа, парите на Флорентино Перес. Кажи какво събитие ще се случи следващата седмица, защото е хубаво. Следващата седмица на 25 февруари, което е вторник, е едно, смея да твърдя, историческо събитие, което ще се случи. Тук на нашата родна земя за първ път идва титлата на Висшата лига, придружена с трофея за Community Shield, иначе казано Суперкупата на Италия. Добре. Нищо де. Суперкупата на Англия. Тя ви предсака. Community Shield си предсака сезона. Аз тогава имах честа да гостувам в студиото и през цялото време аз не исках да печелим Community Shield. Искрено не исках, защото общо взето този, който спечели Community Shield, не става шампион в края на сезона и
Традициите са за това, за да се спазват. Та, затварям скобата. На 25 от 15:30, иначе казано 3 часа и половина след обяд, до 19 часа ще бъдат изложени двете купи в Сердика център на минус първия етаж, голяма ротонда, като в допълнение на това ултразвуковият Мартин Петров ще бъде там, за да раздава автографи, така че имате огромната чест и привилегия да се снимате с двете купи, след това с Мартин Петров, автограф естествено, че ще раздава и ще има тематични игри с награди специално за всеки един, който е дошъл на самото събитие. Генералният спонсор на цялото събитие е Yettel, който Yettel е придобит от E-End. Това е една от фирмите собственик на City Football Group. И ние още от началото на този сезон искахме да станем домакин на ние, като фен-клуб говоря ние, искаме да станем домакин на купите, но поради факта, че трябва доста голяма, сериозна сума пари да се покрие от самия фен-клуб, а ние сме сдружение с неправителствена организация, няма как да развиваме търговия, няма как дори да се продава един бъбрек да се покрие всичко това. Та, благодарение на генералния спонсор се случиха нещата. И общо взето една мечта се осъществи. Това, че към момента Ман Сити е носител на тези два трофея, то така иначе в крайна зона няма как да сме ние, но това, че фен-клуба на Манчестър Сити е домакин на това събитие, не означава, че друг фен на друг отбор не може да дойде да се докосне до светия граал на Висшата лига и до една жива легенда, каквато е Мартин Петров. За жалост е българинът отбелязал последен гол на голям форум, именно Дуспата 2004 в Португалия. Сега е 2025-та. Годините минават, ние гол на голям форум нямаме, но... Обаче нямаме и загуба на голям форум. Така. Няма и да имаме скоро. Но ако искате вие да имате снимка с Мартин Петров и автограф, може да отидете на 25 февруари в Сердика. Сердика център, минус първо ниво, голяма ротонда. Ще ни видите. Ти ще си там, голямата ротонда, ти си големия камък, голямата ротонда. Аз също, ако всичко е наред, ще бъда там, така че ви каним да се снимате с Купата на Висшата лига и с Community Shield. Това проклетия, която съсипа сезона на Ман Сити. Така е, да, има една такава доста сериозна прокоба, която е вклинена в Community Shield. Community Shield и Хари Кейн, една баба яга ги е проклила. Горе-долу, да. Исках да изкажа друго, но ти така доста тактично ме прекъсна. Благодаря ти за което. Имаш трибуната. Това, което исках да кажа, че към този момент Ман Сити България е домакин на тези купи. Не ме разбирайте, погрешно искам правилно да ме разберете. Пожелавам на абсолютно всеки един фен-клуб да домакинства на поне един от тези трофеи. Дори ако щете и FA Cup, и Шампионска лига, ако може да дойде някой играч, бивш, още повече настоящ, ще бъде страхотно, защото тези неща са за всички фенове. Всеки един фен на футбола, то дори не на футбола, просто на спорта, шанса да се докоснеш до тези трофеи, както казах в началото, за първ път се случва в България. Така че заповядайте. Отивайте, снимайте се, докоснете се до тях и си изкарайте прекрасно. Давай още. Да давам ли още? Има още. Давам още. Подозирам, че напира в тебе този поглед. Вика, трябва да кажа още 10 неща, но ще кажа 2. Давай. И сега е второто нещо, за което ще говоря. Второто нещо е, че вече имаме дата за нашия благотворителен турнир, който организираме всяко лято. Вече това ще бъде 5-то издание, така че датата на City Fan Cup номер 5 е 7 ден, 6 месец. 7 юни, това е първата събота от юни месец. Патрон на тази годишното издание ще бъде малката Хриси,
Християна Филчева, която има нужда от средства, за да проходи, понеже едното краче е с изкривяване на стъпалото, с касената злобедрена кост и подбедрена кост, извинявайте, и лечение има. Ще бъдат серия от операции, които ще бъдат извършени в Полша. Сумата, от която се нуждае, 83 000 евро. Започнала е вече така кампания за събиране на средствата. Да, все още е февруари месец, но мисля, че ще сложиш в коментарите въобще там номер на IBAN, PayPal, Revolut и така нататък, така че който иска може да стане съпричастен още от сега. 7-6 на WinBet Sport and Event Center, там където са игрищата в двора на Военна академия, повечето хора така ги знаят, тук в София. Отново с стандартната схема на игра. Ще има отбори, които са заставени от фен-клуба на чуждестранни отбори. Ще участват спортните телевизии, като тази година най-вероятно ще има още една спортна телевизия, която ще се включи към вече взелите редовно участие Диема Спорт и Max Sport. Няма да е телевизията майка, а ще бъде BTV Action. Така че ще е екшън доста сериозен. Уважение към Етър само ще призова от BTV и там спортните журналисти. Хебър, Етър, да не бъркат двата отбора и да видят Етър какви успехи има, за да не се чуят какво би правил този отбор в А група. Само една лека вметка, така ще отказваме и BTV, да кажа, все пак Етър е велик отбор. Точно така. Той няма нито един отбор, който да не е велик. Още повече пък и Етър е ставал шампион. Сега ти тук го приемаш малко на... Не, аз просто виж как, защо тръгнах натам? Да, все едно някой да каже Димитровград 1947 не е велик отбор. Което изобщо не е така. Къде отиде ти са? Чакай малко, ти си от Велико Търново, аз съм от Димитровград, нормално да си обичаме нашите си родни отбори, така че... Така е, отборите от родните места. Да се върнем сега към това. Наистина страхотно е, че за поредна година организирате този турнир. Аз този път наистина ще се постаря също да присъствам, да играя. Не съм сигурен, но ще бъда там и ще консумирам каквото предложиш. Ти конкретно. Аз конкретно. Какво предложиш, какво си сложил, аз ще дойда, ще кажа благодаря, thank you. Сега като каза консумация... Плаща ли се? Не, няма да се плаща. Добре, че... Искам да кажеш дали ще участваш от сега, просто да знам дали да се сформира един отбор за параолимпийци или няма да има нужда от... Ние с тебе, ние трябва да се пробваме двамата, ние сме като за 5 на килограми. Поне. Ще викнем още не си тежи на място и ще сглобим Светата Троица. Ще. Всички тези спонсори, които до сега са участвали в всички предни 4 издания на City Fan Cup, ще се включат, като ще има и нови такива, които също така проявиха желание да се присъединят към нашата кауза, защото в крайна сметка този турнир се прави за да помогне на детенцето в нужда. Няма значение кой ще стане шампион или там каквото и да е, кой ще е втори, трети. За жалост квота за шампионска лига не предоставя този турнир. Така че дори такива като нас с Бобката могат да влязат да поиграят, няма да има проблеми. Надявам се да няма и контузии, защото силно вероятно. Още кракът тук ми е проблем. От последния път го играх, но това друг път ще го говорим. Много ти благодаря, че прие поканата за гостуване. Пожелавам ти успех срещу Ливърпул. Пожелавам всички фенове на Манчестър Сити всъщност да не си късат нервите много в неделя вечер. Аз тук имам едно питие, което ви го показах малко по-рано. Ще го отворя, да видим дали ще спре на 4 червения отбор. Както го е подкарал Арабина, ако не подпише нов договор, още ще продължи да дивее. Гол асистенция. Един арабин току-що подписа и той дойде от Айнтрахт. Аз за другия арабин имах предвид, но ти сега ти си държиш твоя такова, нашия. Всичко, но напълни са там, но българи във Висшата лига все още в момента няма, ще има, дай Боже, Илия Груев до година там.
Наистина дано да се случи Да. това с Илия Груев. Дай Боже така. Чухте за събитията, които предстоят. Напишете вашите прогнози за Манчестър Сити и Ливърпул долу в коментарите. Толкова от нас. Ще се видим съвсем скоро. Чао! Ай!